проектобюджета за 2025 година е заложено връщане на ставките на ДДС от 20% върху хляба и, разбира се, за дейността на ресторантьорите и туризма. Финансовата рамка ще се забави, тъй като ще бъде представен на новият 51-и парламент. Вчера Националният съвет за тристранно сътрудничество обсъди промени в редица данъчни закони. Представителите на работодателските организации изразиха резерви относно декларирането на данни за дълготрайните материални активи и материалните запаси на 3-месечна база. За позицията на бизнеса ще разберем от сега от Станислав Поп Дончев, който е заместник председател на БСК. Здравейте! Здравейте! Здравейте и благодаря за поканата. Кажете, какви са вашите резерви сега и какво най-вече ви притеснява по отношение на тези данъчни закони и промени? Както всяка година, НСТС обсъжда предварително промените в данъчните закони. Не постигнахме съгласие още на Комисия по бюджетна политика в НСТС, така и вчера на заседанието. Два основни проблема в два закона. Първият и по-голям проблем, това е в закона за данък върху добавената стойност и въвеждането на новата административна тежест за бизнеса, а именно декларирането на всеки 3 месеца на дълготрайните материални активи и на материалните запаси. Това включва всички стоки, всички консумативи, суровини, незавършено производство. Считаме, че това е една прекомерна административна тежест за бизнеса с неясен краен резултат. Как да го обясним на хората? Извинявайте, че ви прекъсвам малко по-практично. Ако аз имам ресторант, имам някакви запаси, какво трябва да декларирам, примерно, за да стане ясно какво държавата иска да си направи? Справка ли? Ако сте в примерно областта на търговията, всичките стоки, които търгувате. Ако сте производствено предприятие, цялото ви незавършено производство, всички материали, които влагате в производството. И това на всеки 3 месеца? На всеки 3 месеца, което означава инвентаризация на всеки 3 месеца. Възможно ли е да бъде направено на по-дълъг период от време, така че да няма това утежняване и тази административна тежест? По закон, тежест? Да, възможно е. По закон в момента се прави веднъж годишно към годишните финансови отчети, когато предприятията подават информация в националната статистика. Те правят такава инвентаризация и показват в баланса си стойността на тези активи. Да, но казвате, че това няма да постигне ефект. Защо? Ефектът не е ли по-скоро по-завишения контрол? Няма да постигне ефект относно мотивите, които Министерство на финансите е посочило. Те казват, искаме да видим какви активи, дали се ползват за облагаеми доставки. Всъщност това, което бизнеса ще декларира, ще извърши всички тези действия по инвентаризация и реорганизация в дейността си, за да може да декларира две числа. Едното число е стойността на дълготрайните материални активи по придобиване, т.е. стойността, на която сте го купили. Представете си, че сте купили една сграда преди 15 години, какво значение има, каква е отчетната и стойност. Дори не се гледа амортизацията и каква е. И другото, всичките си материални запаси, ама в купон. Т.е. и стоки, и суровини, едно число машини просто и така нататък. Това число всъщност ще създаде огромно затруднение за предприятията да го дадат. И почти никаква стойност не носи на приходната администрация от гледна точка на това оценка на риск. Това ще да попитам, какъв е плюсът и ползите за хазната и за финансовото министерство? Какво иска тази справка? Какво ще й даде по-точни разчети ли да си прави? Нямаме отговор на този въпрос. В мотивите е посочено именно това, че ще помогне за оценка на риска и ще се види в... Очевидно има предприятия и сектори, в които се злоупотребява, т.е. през... активи успяват да скрият част от търговския си оборот. Вероятно става въпрос за много малко на брой предприятия и по-добре е контролът да бъде фокусиран именно върху тях, отколкото всички данъчно задължени лица да са принудени да се справят с нова тежест. Тази нали, административна да тежест на кои фирми, т.е. на малките, на средните предприятия ли ще се отрази най-сериозно, ако имаме такава? Тя се отразява първо на всички, а най-тежко, действително вие сте права, ще се отрази на микро и малките предприятия. По-големите предприятия, тях основно. Да. По-големите предприятия ползват различни системи за управление на търговската си дейност и за стоково-материалните си запаси. Те тази информация имат и в реално време, включително в счетоводяването. При микро и малките предприятия процеса на текуща счетоводна отчетност е организиран по малко по-различен начин и за тях това наистина ще бъде голямо затруднение. Тук просто искам да направя една скоба, защото започваме непрекъснато, въвеждаме нова административна тежест, без да сме наясно какви са ползите от нея. Ще ви припомня, от 1 октомври миналата година задължително въведохме деклариране на касовите наличности във всички предприятия, там където те надхвърлят 50 000 лева, както и взаимоотношенията с собственици, управители, членове на контролни органи, вземания от тях и разчети. Една година по-късно нямаме никаква информация, публично изнесена, какъв е ефектът от тази мярка.
А вие поискали ли сте такава информация? Да, включително и формално, и неформално няма изнесена такава информация, какъв е ефектът от тази мярка. И сега се безпокоим, че отново ще въведем една мярка, която ще накара всички предприятия, регистрирани по ДДС, което е множеството от предприятията, действително да се съобразяват с това. Има и нещо друго, което се променя в закона, което може би е важно да го кажем, защото отново засяга всички регистрирани предприятия. Облагаемия оборот вече, който е предвиден за задължителна регистрация, знаете, ще бъде 166 000 лева, или неговата еврова равностойност по-скоро ще е в закона, но се променя периода, в който, за който ще се смята. До сега от въвеждането на закона винаги е бил 12 последователни данъчни периода, т.е. 12 последователни месеца. Сега ще се нулира всяка година на 1 януари. Т.е. няма да се взима всеки месец, нали, отпада ви един месец, идва нов месец от следващия. На 1 януари оборота се нулира. И другото, което считаме, че също е доста утежняващо, е срока за регистрация. Ако достигнете този оборот, в момента срока ви е да се подадете заявление да се регистрирате, след като изтече месеца, 14 дни. Сега срока е 3-дневен. В момента, в който го достигнете, веднага до 3 дни, не работни, календарни, трябва да подадете заявление в НАП. С други думи, ако достигнете оборота, ако сте в областта на търговията в събота, първата ви работа в понеделник е, ще трябва да се регистрирате. Казвате допълнително административни товарвания. Да, това е важно да го знаят, защото това е промяна, която никога не се е случвало до сега. Това променя малко философията на закона. Сега винаги, когато си говорим за бюджет, като че ли всяка година отново излиза въпроса, трябва ли да върнем данък добавена стойност за ресторантьорите и за туризма отново на 20% вместо на 9%, а сега и за хляба, който е 0%, да стане 20%. Позицията на бизнеса и как това ще се отрази? Сега тук първо да говорим, че намалените ставки в момента те не са само за хляба и за ресторантьорите. Значи те са хляб и брашно, има нулева ставка. Има и за книгите, нали така? Има и за книгите, но тя е постоянна ставка. Тя там се вече се уточни, че тези са временни мерки. Да. Срока им на действие до 31 декември. Тук е и доставката на обща туристическа услуга. Тук е и доставката на ползването на спортни съоръжения. Оценките, които прави Министерство на финансите, че с възстановяване на тези ставки, което на практика за тези бизнеси означава вдигане на ставката, защото ако ти 3 години си работил с една ставка, нали, възстановяването на ставките има някаква семантика в изказа, но възстановяването на ставката всъщност е вдигане на тази ставка. И за хората това автоматично означава, извинявам се, че ви прекъсвам, но увеличаване и на цената на съответните стоки и услуги. Това според нас е безспорно. Нали, няма как да не се вдигне, примерно при хляба и брашното, ако до сега имало 0, сега стане 20, да разчитаме, че ще се запазят същите цени. Но това за бюджета би довело ефект от порядъка на около 300-400 милиона. По разценки на Министерство на финансите. Много или малко, като се борим да няма голям дефицит. И това е при положение, че запазим настоящата събираемост, която е изключително висока. България никога не е събирала толкова високи данъци, колкото събираме през тази година, само към Аврос. Почти 5 милиарда е ръста, при положение, че ние нямаме никаква инфлация. Всички косвени данъци растат с огромни ръстове. 14,4% растат всички косвени данъци. Какво ни казвате, само да се опитам да преведа, че ако вдигнем само да довърша, данъка... Само да довърша. Да, ако вдигнем данъка, има опасност събираемостта. Говорим за доброволната събираемост, на която разчитат на практика всички бюджети на всички държави. Тя да е над 90%. Тъй като приходната администрация с никакви мерки, каквото и да приложи, не може да събере повече от 5-10% отделно от това, което гражданите и предприятията декларират и внасят доброволно, има опасност да има склонност към укриване на данъчна основа, т.е. на приходи от данъци. Другото, което е важно, е, че всъщност големия бюджет, проблем на бюджета не са данъчните приходи и не са постъпленията. Големия проблем са разходите и там... Знаете, министъра на финансите на брифинг изнесе, очаква се около 18 милиарда. 18 милиарда е много високо число и ако няма мерки в разходната част, т.е. да вървим към консолидация на разходите в бюджета, наистина с приходни мерки много трудно ще покрием такива дефицити. Сами разбирате какво са 300 милиона към 18 милиарда. Да, казвате, това не решава проблем. Това ще е капка в морето просто. Ами да. Може да се каже, че това наистина няма да е, ще е крайно недостатъчно. Колко важно е максимално бързо да стане ясно какво ще бъде разписано в бюджета за до година. Ето сега финансовият министър каза, ще изчакам да се сформира 51-то Народно събрание. Трябваше да събере всички партии в комисия, за да им представи бюджета. Времето обаче тече.
всъщност е изключително важно колко бързо ще се случи, тъй като самата бюджетна процедура отнема поне около месец. Ето, октомври се отива. Да мине през Народното събрание. Преди това трябва да бъдат приети и данъчните закони, които също няма да бъдат внесени, преди да се направят разговори с парламентарно представените групи в новото 51-во Народно събрание. Така че съществува реална опасност, ако се забавим още малко, да нямаме прият бюджет до края на годината. Не, че не сме били в такава ситуация, но със сигурност тя не е полезна. Но това, което е ясно, че от следващата година ще се случи, е, че минималната работна заплата ще бъде 1077 лева. Там не постигнахте консенсус заедно с синдикатите и може би резонно, всъщност винаги в този дебат сте на различни позиции, но все пак... Какво е вашето мнение? Ще се справя ли бизнеса с тази по-висока минимална работна заплата? Ако погледнете числата, ще видите, че подобно вдигане на минималната работна заплата, което ни предстои от 1 януари с 15,4%, те не кореспондират с икономиката. Какво означава ръста това? На добавената стойност на един заед е 0,6% към август месец. Инфлацията ни е под 2%, пада всеки месец. Тоест, няма нищо, което да налага вдигането на доходите с такъв огромен ръст. Сега, в интерес на истината, Министерството на финансите и въобще Министерски съвет не можеше нищо да направи заради автоматичната формула, която е заложена в член 244 на парламента на труда. Преди повече от година. Това, което призоваваме народните представители, имат време до края на годината, да преразгледат тези текстове на Кодекса на труда. Работи се вече в Министерството на труда. Има работна група, която разработва нова формула за минималната работна заплата, която да отчита много повече параметри, освен инфлацията и... Тоест, какво означава това? Минималната работна заплата да не е 1077 лева? Каква трябва да бъде сумата, така че да има този баланс между синдикати и работодатели? Има различни изчисления. Не вярвам, че ще успеем да постигнем такъв баланс, който да удовлетворява всички. Но истината е, че в момента минималната работна заплата натиска, знаете, че натиска всички останали работни заплати, вдига и средната работна заплата. И тя допълнително натиска разходите в бюджета, тъй като се повишават и заплатите в бюджетната сфера. Имаме доста автоматични механизми, които са вързани пък към средната работна заплата, заплати на учителите, на Министерството на вътрешните работи. И други социални плащания. Но кажете ни, колко според бизнеса е добре да бъде минималната работна заплата, защото ние много често задаваме този въпрос, но не получаваме отговор. Въпросът не е в числото. Въпросът е ръста на доходите да следва ръста на икономиката и производителността на труда. Пак до формулата опираме. Да не е толкова изпреварващо. Нали, тук трябва да се взимат предвид и други икономически показатели. Не можем да работим само с инфлация и ръст на средната работна заплата, защото ние в момента сме в кръгова зависимост. Минималната работна заплата повишава средната, а пък от нея се изчислява пак минималната след една година. Сами разбирате, че това докъде ще доведе. Да, в години на висока инфлация това е подходяща мярка. Окей, доходите е нормално да растат, но в години, в които имаме никаква инфлация на практика и много нисък ръст на производителността на труда и на икономиката, това е пагубно, включително и за бюджета, не само за бизнес. Ами да, трябва ни ясна политика, но за това ни трябва и стабилно и редовно правителство, дано да го имаме, както предполагам и бизнесът би желал.